мой човек, кажи ми как я караш напоследък. Имаш ли напредък или пак си същия буков? Знаеш, че много добре те познавам и много добре те разбирам. И много добре знаеш какво става, когато се нервирам. Следите в продължение на месец всеки ден и виждам вече как затънал си съвсем. Не може просто е така всичко живо ти да мамиш и после да очакваш да не си изпатиш. Къде ще бягаш? Знам ти адреса и блока и входа. Дори на алармата на входната врата аз знам кода. И под пода да се скриеш тази тайна стаичка, аз ще те намеря и ще стане грозна сучка. Аката, баката, чуката, бе! Започвай да се молиш, защото с тези две ръце сега ще те законя. Да, правилно ме чу, сега ще те законя, защото вместо 10 пръста аз имам 10 ножа. Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Играеш на шано, на мебите тогава. Защо се върна стола и колко ти остава? Искаш последно желание, давам ти последна смърт. Имаш няколко часа преди да заживееш в пръст. Беше смел дъхът и сега спира. Краката треперят, ножа е добра на ухото ти. Кучето с него ще вечеря. О, брат, казах ти спри, не продавай там, където вече гори. Играйте нощ, добра кожата, после навътре разпори. Лицето спря да би трупа, на земята се събори. Вид брезент, окрит с кръв, в багажника посока. Солниците, надявам се, си си научил урока. Майка ти плаче, направих сина ти сираче. Да го духаш ти и животът ти прозрачен. Залепен снимка с трупа ти на ходилника. Пръстите ти минават първо през острилката. Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Писа, няма да ходиш до магазина. Лично ми е тук, дай да вдигнем адреналина. Аз съм твоя шибан вътрешен глас. Аз ти казах да запалиш косата на даска, като си във втори клас. Спокойно, всичко е наред. Тук съм, за да направя всичко по-добре за теб. Виждаш ли, ей там, онна бам момче. Баща ти поиска развод от майка ти, защото той го е бед. Да, знам, защо точно на теб трябва да се случи. Ще спреш ли да ревеш и да му дадеш да си го получи? Кухненски нож в моите ръце. Не си ли спомнеш, аз ти казах да го вземеш и ти го взе. Спре да се кръстиш, никой не гледа, заби му ножа във врата. Разпори го така, че всичко да стане червено от кръвта. Кво ми ме кара да направя, майко? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Какво ще направиш, като дойде време греховете ти да събереме? Санан, навсо, мигубинан, енцев зесен хва, висит кшерген вербазун цель.